Малко... Ето го, пак бяга. Оп! Оп! Заинтересован от нещо, сега ще пусне останалата част. Да видим как ще реагира. При мен. Браво на момчето. Браво. Браво. Ох, да се изтръскаме от водата. Еми не искаш да те избърша с хавлията? Да. Чакай, тук имаш космаляци. Мале, как ти е излезнала тук двойната гуша. Защо си такъв, бе? С двойна гуша. С двойна гуша. Така. Душкаме, душкаме. Оставям го само малко да се надуши пак. Пак се връщаме. Добре. Браво! Телешкия барв яко те привлича, а?